весели, палави очи, закачливи, и това е моя начин да спечеля сърцето на Неморино и да му кажа, че го обичам. Така че може би това е. Отрицателният герой в операта «Любовен еликсир» на лекаря шарлатанин Дулкамара беше поверен на солиста Петър Бучков. Макар и да остава отрицателен герой, защото той продължава, отива да, в друго селище, където да се сблъска с нови хора, и отново това му е занаята, не е лъжец, продавач на надежда. Но в този аспект на мисли, когато говорим за продавача на някаква надежда, на някаква, на, както се случва с Неморино, да събере самия герой смелост, че да постъпи така, както си иска от него, всъщност неволно той донася добро. Така че въпреки, че е злодей и лъжец, понякога се оказва, че той всъщност е положителен герой. Но аз смятам, че определено отрицателен. Операта често е възприемана като елитарно изкуство. В Испания обаче почитателите й са много и са изключително подготвени. Имат високи очаквания към артистите, но и бурно аплодират това, което им е харесало. Гастролът на нашите музиканти в Палма де Майорка определено няма да бъде забравен, защото те се раздадоха на сцената, а страстната испанска публика им отвърна с горещи аплодисменти. Факт е, успехът е там, където е таланта, любовта към това, което правиш, и желанието да се раздадеш до край на зрителите. А варненските оперни артисти и музиканти доказаха, че операта може да докосне сърцето на всеки, когато спектакълът е подготвен от професионалисти и е изпипан всеки детайл. Това все пак са наши репертуарни пьеси, но така или иначе беше отделено достатъчно време, някъде около една седмица за всяко заглавие, така да могат там, където има нови изпълнители, а то имаш в всяко едно заглавие, да могат да се адаптират към нашата постановка и да се получи нужния синхрон. Ние много пъти сме гостували в Испания и много харесвам, защото това е една много сърдечна публика, много е близка до, така, до нас като реакции. Така че не мога да кажа, че в това отношение се чувствам като в чужбина. Безспорно, най-голямото предизвикателство пред нашите артисти бе да изпълнят операта «Кармен», чието действие се развива именно в Испания. Шедьовърът на Бизе бе красивият величествен финал на гастрола на Варненската опера в Палма де Майорка. Въпреки че историята на страстната циганка Кармен отблъснала любовта на сержан Дон Хосе заради любовта си към Тореадора Ескамилио е позната добре по цял свят, тази опера продължава да бъде една от най-предпочитаните, защото
защото е приказка за страстта, убийствената ревност и законите на сърцето. В ролята на огнената непокорна Кармен се превъплати по неповторим начин певицата Елена Чавдарова. Всяка роля си носи своя специфика, която и да е както музикална, така и артистична, зависимост от автора, епохата, времето, в което се развива действието. Интересното тук е, че при Кармен са съчетани актьорска игра, която е на първо място, и не толкова трудна вокална фактура, но изпълнена с различни... Тя има 4 арии, които са абсолютно различни. Започни от най-лиричен факт и се свърши с арията на картите, която е силно драматична. Така че това е един образ, който се гради в тези 4 действия, от един жизнерадостен, безгрижен образ до един фатален образ, който почувства своя край. Всяка публика си носи своята така обязаност и своите национални, дето се казва така, трептения и вибрации, които ние ги усещаме на сцената. Те са една много емоционална, много благодарна публика, която така спонтанно реагира, и мога да кажа, че испанската публика е една от хубавите европейски публики. Все пак е много топла и сърдечна. Това, което в една Германия, Австрия, по-трудно се забелязва като емоция. Ролята на ревнивия Дон Хосе бе поверена на тенора Емил Иванов, а бляскавия тореадор Ескамилио беше претворен от баритона Петър Данаилов. Това е много гореща публика, на нея не може така просто да минеш метър, както се казва. Трябва наистина да се отдадеш, да бъдеш горещ колкото нея, да гориш на сцената. За моя голяма радост тук, специално на това остров, че няма традиция с бикоборството, така че надявам се да се представя добре като бикоборец. Горещо по-испански, силно, типично за балканския нрав и с много любов. Така премина гастролът на Варненското оперно-филхармонично дружество в Палма де Майорка. На едно от най-красивите места на света, често сравнявани с рая, българите подариха музика. Оставиха и частица от сърцето си с надеждата да се завърнат пак, за да дарят целия си талант и любов към изкуството. А какво би бил раят без музика?